Как си обясняваш, че България изведнъж застана на някаква по-разумна позиция? Ние до сега винаги бяхме в кюпа с Мерц, с Макрон. Аз си го обяснявам с опита на Бойко Борисов, който е човек, който в крайна сметка интуицията му почва да говори, а то не е много трудно да говори, че не може да влеземе в отбора на войната и да сме срещу отбора на Тръмп за мир. Защото не ни ли защитава Америка, ние ще бъдем беззащитни. И мисля, че интуицията на Бойко Борисов е довела до тази политика на България и мисля, че до четвъртък и други страни, има Европейски съвет четвъртък, ще почнат да се приземяват. Промените, които стават 2025 в момента и ще стана до година, са много по-големи от 1989-та. Променя се цял един свят, глобализма отива на кино, Европа ще е Европа на патриотичните и национални сили, а вече ще има нови форуми, като този C5, който Тръмп е замислил. Америка, Русия, Индия, Китай и Япония ще се опитват сега в такъв формат, без Европа, да помиряват Саудита Арабия с израелците. Всичко е вече различно. Ние не можем да бъдем страна, която да си купува фабрика на 8 септември 1944 година и да не виждаме света, че се променя.